днеска беше, както знаете, на учебен ден и реших да се гримирам. Затова нека да махнем грима с мен. Имам блясък и малко фондютен, така че нека да си го махнем и да се обрете с мен за утре, защото утре имам училище. Използвам мицеларната вода на Нивея и помадък. Може да видите, че си личи, че имам фондютен. И да. Мисля, че е готово, но ще продължа, защото слагам блясъци и така нататък. Ще използвам ето това, което ми е от Румъния. Това е за блясък на лицето. Нали, ще си го сложа на ръката, защото не искам да си цъпна лицето, защото се взех. Така е просто и хидратиращо, така че до утре ще се изчисти. Няма смисъл да го чистя аз. Супер малко си речи. Да. Ще си сложа този спрей за тяло. На косата, за да ми мирише. На диричка. Watermelon. Крем за след слънце, защото много седях на слънцето. Много седях. Се нуждая от крем след слънце, защото моята кожа много лесно изгорява и ползвам 50 фактор принципно. Точно за това във всички мои фондютени трябва да се съдържа слънцезащита. Иначе оставаме да попием 1-2 минути. Ще се размаза даже, така че го размазваме и попиваме малко с хлеба. И още едно нещо последно. Няма да ви държа тук чак толкова много време. Слагам малко перчен, който също ми е от Румъния, който мирише на дъвка с диня. И това е от мен. Ще си измия за видео по-късно, защото е 9 и нещо, така че байст!